Привет! Днес е 30 април, което ще рече, че това е нашата последна среща за приказен април. И за това съм ви подготвила една, така да се каже, черешка на тортата. Това е книжката Снежанка с илюстрации на Нардини. Като малка имах същата книжка и за това толкова много се вълнувам, че днес ще ви прочета именно тази приказка. Слушайте Снежанка в последния ден от приказен април. Било сред зима. Снежинки се сипели като пух от небето. Една царица седяла до прозореца с рамка от черно абаносово дърво и шиела. Както шиела, от време на време поглеждала към снега, обола си пръста и върху снега паднали 3 капки алена кръв. Аленото изглеждало така красиво върху белия сняг, че тя си помислила: ах, да имах дете, бяло като сняг, с бузи алени като кръв и с коси черни като дървото на прозореца. Не минало много време и тя родила дъщеричка, бяла като сняг, с бузи алени като кръв и коси черни като абаносово дърво. Нарекли я Снежанка. Щом родила детето, царицата умряла. След втората година царят се оженил повторно. Втората му жена била много хубава, но горда и високомерна и не могла дори да помисли, че друга може да я превъзхожда по красота. Тя имала едно вълшебно огледало, ето това е втората жена на царя, вълшебно огледало и колчем се изправила пред него да се огледа и думала: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. И огледалото отговаряло: ти, царице, на света първа си по красота. И тя била доволна, защото знаело, че огледалото говори истината. Снежанка растяла и все повече се разхубавявала и като навършила 7 години, била хубава като ясен ден, по-хубава дори от самата царица. Веднъж царицата се изправила пред огледалото. Огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Обаче този път огледалото отвърнало: ти, царице си дарена, с извънмерна красота, но Снежанка е за мене най-красива на света. Изтръпнала от страх царицата, пожълтяла, позеленяла от завист и от часа, в който видяла Снежанка, сърцето й се обърнало и тя намразила безкрайно много момичето. Като бурени избояли завистта и надменността в душата й. Вече не намирала покой ни денем, ни нощем. Накрая повикала един ловец и му рекла: не искам да виждам това дете пред очите си. Заведи го в гората, убий го, но за доказателство ще ми донесеш черния му дроб. Починил се ловеца на заповедта, завел детето в гората, но щом извадил ножа и понечел да прониже невинното сърце на Снежанка, тя заплакала и рекла: мили ловец, остави ме жива! Аз ще се скрия в тая дива гора, никога няма да се върна от дома. И тъй като била много хубава, ловецът се съжалил над нея и казал: бягай, клето дете. Дивите зверове скоро ще те разкъсат, помислил си, но все пак не е убил. Сторило му се, че от сърцето му паднал камък. В този миг край тях изприпкал глеганче годиначе. Ловеца го заклал, извадил черния му дроб и го занесъл като доказателство на царицата. Готвачът го сварил в солена вода и злобната жена го изяла, като си мислила, че яде черния дроб на Снежанка. Клетото дете се видяло сам самичко в голямата гора и толкова се изплашило, че само поглеждало листата на дърветата и не знаело как да си помогне. После се спуснало да бяга, тичало по остри камъни, през странаци. Край него припкали диви зверове, без да му сторят нищо зло. Тичало, колкото му държали краченцата. Но скоро се спуснала вечерта и най-седне Снежанка зърнала каштурка и влязла да си почине. В тая каштурка всичко било дребно, но неизказано, спретнато и чисто. Ето я Снежанка пред каштурката, която видяла. Имала една масичка с бяла покривчица, а на нея 7 малки чиники. До всяка чиника имало лъжичка, ножче, виличка и чашка. Край стената били наредени 7 креватчета, всяко със снежно бяло чаршавче. Снежанка била много огладняла и ожадняла. Хапнала от всяка чиника по малко зеленчук и хляб и пинала от всяка чашка по глътка вино. Не искала да лиши само едного от всичко. Умората я надвила
И тя лягала ту в едно, ту в друго креваче, но никой не отговаряло на ръста й. Едно било много дълго, друго много късо. Накрая седмото излязло точно по мярката й. Снежанка останала в него и заспала. Притъмняло съвсем и дошли стопаните на къщата. 7 джудженца, които копаели руда в планината. Запалили 7-те си свещички, в каштурката светнало и те познали, че някой е влизал. Защото не всичко било наредено, както го оставили. Първото рекло: кой е седял на моето столче? Второто: кой е ял от моята чинийка? Третото: кой е отчупил от моето хлебче? Четвъртото: кой е хапнал от моята гозба? Петото: кой ми е бъркал с виличката? Шестото: кой е рязал с моето ножче? Седмото: кой е пил от чашката ми? После първото се обадило, забелязало малка хлътнина на кревачето и рекло: кой се е качвал на кревачето ми? Ето ги 7-те джудженца. Приближили се и другите и викнали: ай, в моето лежал някой! А седмото, като погледнало кревачето си, видяло заспалата в него Снежанка. Повикало другите, завтекли се вкуп, умяхнали от почуда. Взели свещичките си и осветили лицето на Снежанка. Гледай, гледай! Какво хубаво дете! Викнали и толкова много се зарадвали, че не я събудили, а я оставили да спи в креватчето. Седмото джудже спало до другарчетата си, до всяко по 1 час и така минала нощта. Съмнало, събудила се Снежанка, видяла 7-те джуджета и страшно много се изплашила. Обаче те се отнесли радушно към нея и я попитали: как се казваш? Казвам се Снежанка. Как попадна в нашата къщичка? И тогава тя им разправила, че мащехата заповядала да я погубят, но ловецът ти подарил живота и тя тичала, цял ден и цяла нощ и накрая съзряла тяхната къщичка. И джуджетата казали: ако си съгласна да гледаш домакинството, да готвиш, да оправяш креватчетата, да переш, да шиеш, да плетеш и ако си съгласна да поддържаш навсякъде реч и чистота, можеш да останеш при нас. Нищичко няма да ти липсва. На драго сърце, отвърнала Снежанка и останала от тях. Поддържала ред в къщичката. Те всяка сутрин отивали в планината да търсят руда и злато, вечер се прибирали и искали и яденето им да е готово. И тъй като през целия ден момичето оставало самичко от дома, добрите чуджета го предупреждавали: пази се от мащехата, тя скоро ще узнае, че си тука и никого не дей да пускаш у дома. Царицата пък, като вярвала, че изяла белия и черния троп на Снежанка, мислила, че е пак първа по красота. Изправила се пред огледалото и казала: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Обаче огледалото отговорило: ти, царице, си дарена с извънмерна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета. Изтръпнала царицата от страх. Знаела, че огледалото не говори неверни работи. Разбрала, че ловецът я измамил и Снежанка все още е жива. Замислила се, мислила дълго как да я погуби, защото завистта не я оставила на мира. Царицата искала да бъде сигурна, че е най-голямата хубавица на света. И измислила нещо. Боядисала си лицето, облякла се като стара продавачка и станала неузнаваема. Така преобразена, превалила 7-те планини, намерила къщичката на 7-те джуджета, похлопала на вратата и викнала: хубави неща продавам! Хубави неща продавам! Снежанка подала глава от прозорчето и се обадила: добър ден, драга жено, какво продаваш? Добър ден, хубави неща, хубава стока, виж тия разноцветни шнурчета. Извадила едно шнурче, което било изплетено от пъстри копринени нишки. Тази жена е честна, мога да я пусна вътре, помислила си Снежанка, отлостила вратата и купила гиздавото шнурче. Че ти отива, чедо, дай да ти го нанижа както трябва на елечето. Снежанка не се усъмнила в нищо и позволила на продавачката да й наниже новото шнурче. Старицата го нанизала, обаче така силно стегнало шнурчето, че Снежанка не могла вече да диша и паднала премряла на земята. Сега вече не си най-красивата, рекла злата преоблечена царица и бързешката си отишла. Мръкнало и 7-те джуджета се прибрали у дома.
колко се оплашили, като видели милата Снежанка на земята. Момичето не помръдвало, като че било мъртво. Какво ли става? Дигнали джуджетата на ръце и като видели, че е стегната много силно с шнурчето, прерязали го. Този час Снежанка почнала леко да диша и малко по малко оживяла. Като знали какво се случило, джуджетата й рекли: старата продавачка е била твоята мащеха, пази се! Никого не дей да пускаш, докато ни няма. А злобната жена се върнала в двореца, изправила се пред огледалото и рекла: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Огледалото отговорило както преди: ти, царице си дарена, с извънмерна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета. Чува тия думи царицата. Кръвта в жилите е изцинала, изтръпнала цялата от страх, като узнава, че Снежанка пак е оживяла. Ох, ще измисля нещо, дето ще те погуби, казала си тя. Разбирала от чародейства и направила един отровен гребен. После пак облякла вехти дрехи и се преобразила на друга старица. Превалила 7-те планини, спряла пред къщичката на 7-те джуджета, похлопала на вратата и викнала: хубави неща продавам, хубави неща. Снежанка подала глава от прозореца и рекла: върви си, не искам никого да пускам. Сигурно не ти е забранено да гледаш, рекла старицата, извадила от отровния гребен и го дигнала високо. Гребена много се харесал на Снежанка и тя забравила обещанието и отворила вратата. Спазарили се за цената и старицата рекла: дай да те вчеша сега както трябва. Клетата Снежанка не помислила нищо лошо и оставила царицата да я среше. Обаче, щом гребена се забил в косата й, отровата почнала да действа и момичето паднало в безсъзнание на земята. Свършено е с тебе вече, безподобна красавице, рекла злобната жена и си тръгнала. За щастие, скоро мръкнало и 7-те джуджета се прибрали от дома. Щом видели Снежанка, просната като мъртва на земята, се сетили за мащехата, почнали да дирят причината и открили гребена. Извадили го от косата на Снежанка, тя дошла на себе си и разправила какво се било случило. Те за 3-ти път я предупредили да бъде предпазлива и никому да не отваря вратата. В двореца царицата се изправила пред огледалото и рекла: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. Обаче огледалото заговорило пак както преди: ти, царице, си дарена с извънредна красота, но остава несъмнено най-красива на света малката Снежанка, дето е при 7-те джуджета. Като чула този отговор на огледалото, царицата почнала вече да трепери от гняв. Снежанка ще умре, дори това да струва собствения ни живот, викнала тя. Влязла в една скрита запусната стая, дето никой не влизал, и направила една отровна, ама много отровна ябълка. Отвън ябълката изглеждала много приятно, бяла, с червени буски, обаче който и да е зърнал, непременно щял да се полакоми да опита вкуса. Обаче, ако хапнал само една единствена хапка, щял да умре. И ето как царицата прави тази ябълка. Щом приготвила ябълката, тя пак си боядисала лицето, облякла вехти дрехи, преобразила се на селянка и превалила 7-те планини, спряла пред къщичката на джуджетата и похлопала на вратата. Снежанка подала глава от прозореца и рекла: не бива да пускам никого, от джуджетата ми забраниха. Така да бъде, аз само искам да се отърва от ябълките. Ако и не искаш да купиш, ще ти подаря една. Не, нищо не трябва да вземам. Да не се страхуваш, че е отровна, казала старицата. Гледай се, аз ще разрежа ябълката на 2 половини, ти изяш червената, аз ще изям бялата. Обаче ябълката била така добре направена, че отрова имало само в червената половина. На Снежанка й се приискало да хапне от хубавата ябълка и като видяла, че селянката също яде от нея, не могла да издържи на изкушението, протегнала ръка през прозореца и взела отровната половинка. И щом отхапала от нея, паднала мъртва на земята. Тогава царицата хвърлила един ужасен поглед и смяла се гръмко и викнала: бяла като сняг, с бузялени като кръв, с коси черни като лабанос. Тоя път джуджетата няма да могат да те събудят. Вкъщи се изправила пред огледалото с думите: огледало, огледало, повтори, че на света никъде не си видяло друга с моята красота. И най-накрая огледалото отговорило: ти, царице на света, първа си по красота.
Най-сетне зависливото сърце на царицата се успокоило, доколкото изобщо едно зависливо сърце може да се успокои. Мръкнало. Джуджетата се прибрали от дома и заварили Снежанка просната на земята. От устата й не излизало никакво дихание. Тя била мъртва. Дигнали я, подирили дали ще намерят нещо отровно по нея, отвързали шнурчето, вчесали косите, измили я с вода и вино. Нищо не помогнало. Милата девойка била мъртва и си оставала мъртва. Положили я на носилка 7-те джуджета и седнали да я оплакват. Запретнали да я погребат, обаче тя изглежда свежа като жив човек. Хубавите й бузи все така били алени. И те решили, не можем да я пуснем в черната земя. Ето как изглеждала Снежанка. И те решили, че не могат да я погребат. Поръчали прозрачен стъклен ковчег, за да се вижда от всички страни. Положили я в него и написали с златни букви името й и че е царска дъщеря. После джуджетата занесли ковчега в планината и го оставили там, но винаги до него стояло едно джудже, за да го пази. Ето го, ковчега на върха на планината и едно джудже го пази. Птиците също дошли да оплачат Снежанка. Най-напред една кукумявка, една врана и една малка гълъбичка. Дълго, много дълго лежала Снежанка така в ковчега и не изгнивала, изглеждала само заспала, защото все още била бяла като сняг, бузите й алени като кръв, а косата черна като абаносово дърво. Случило се веднъж, че в гората се залутал царски син и си отбил в къщичката на джуджетата да пренощува. Преди това бил видял в планината ковчега с прекрасната Снежанка и прочел написаното с златни букви и рекал на джуджетата: продайте ми този ковчег. Ще ви платя за него каквото искате. Но джуджетата отвърнали: не го продаваме дори за всичкото злато на земята. И тогава той рекал: подарете ми го. Не мога да живея без да гледам Снежанка. Ще почитам, ще уважавам като най-свидното ми на света. И като издумал това, джуджетата много го съжалили и му дали ковчега. Царският син заповядал на своите служители да го носят на раменете си. Обаче какво се случило? Както вървели служителите, се препънали в един нисък храст и от тръстването Снежанка изплюла хапката от отровната ябълка. И не след дълго отворила очи, дигнала капага на ковчега и се изправила жива и здрава. Къде съм? Викнала тя. Царският син радостно отвърнал: при мене. Разказал и за всичко, което се случило и продължил: обичам те повече от всичко на света. Ела с мен в бащиния ми дворец. Ще станеш моя съпруга. Снежанка го харесала и отишла с него. Бащата на принца заповядал сватбата да се опразнува с голям разкош и великолепие. За венчавката била поканена и злобната мащеха на Снежанка. Тя облякла най-хубавата си рокля, изправила се пред огледалото и рекла: огледало, огледало, повтори, че никъде не си видяло друга с моята красота. Обаче огледалото отговорило: беше чудна хубавица ти до вчера на света, днеска младата царица първа е по красота. Злобната жена изрекла някакво проклятие и от уплаха вече не знаела къде да се дене. Първо мислела да не отиде на сватбата, обаче тъй като не намирала покой, решила все пак да отиде и да види коя е младата царица. И като влязла в двореца, познала от пръв поглед Снежанка. Вцепенила се от страх и ужас и не могла да мръдне от мястото си. Злобното й сърце се пръснало и тя паднала мъртва на земята. С тази великолепна приказка за Снежанка приключи приказен април. Ще се видим отново до година и вероятно и преди това. Ако случайно желаете нещо да ви бъде прочетено именно от мен, заповядайте да пишете в коментар. До нови срещи!